това нещо да приключи. Виждаш омразата, която има към Путин. Много е трудно за мен да сключа сделка с такъв вид омраза. Той има огромна омраза и аз го разбирам. Но мога да ти кажа, че и другата страна не е точно влюбена в него, знаеш ли? Така че не е въпрос на подравняване. Трябва да... Аз съм в съответствие с света. Искам да получа нещата, които... Аз съм в съответствие с Европа. Искам да видя дали можем да свършим това нещо. Искаш да съм твърд? Мога да бъда по-твърд от всеки човек, когото някога си виждал. Ще бъда толкова твърд, но така няма да постигнеш сделка. Така стоят нещата. Добре, още един въпрос. Пътят към просперитет може би е чрез ангажиране с дипломация. Опитахме пътя на Джо Байден да се бием в гърдите и да се преструваме, че думите на президента на Съединените щати са по-важни от действията на президента на Съединените щати. Това, което прави Америка добра държава, е ангажиментът към дипломацията. Това прави президента Тръмп. Мога ли да ви попитам? Разбира се. Да? Добре. Той окупира нашите части, големи части от Украйна, части от изтока и Крим. Така че той ги окупира през 2014. Така че през много години, не говоря само за Байден, но тогава беше Обама, после президент Обама, после президент Тръмп, после президент Байден, сега президент Тръмп и Бог да благослови, сега президент Тръмп ще го спре. Но през 2014 година никой не го спря. Той просто окупира и превзе. Той уби хора. Знаете ли какво е контактната линия? 2014. 2014. Да. Аз не бях той тук. убива. Да, Точно но така. това не е правилно. Да, но през 2014 до 2022 година. Знаеш, ситуацията е същата. Хората умират на контактната линия. Никой не го спря. Знаеш, че сме водили разговори с него, много разговори, моите двустранни разговори и подписахме с него. Аз като нов президент през 2019 година подписах с него споразумението. Подписах с него, с Макрон и Меркел. Подписахме примирие. Всички ми казаха, че той никога няма да се откаже. Подписахме с него договор за газ. Да, но след това той наруши прекратяването на огъня. Уби нашите хора и не осъществи размяната на пленници. Подписахме размяната на пленници, но той не я осъществи. За какъв вид дипломация говорите, Джейди? Какво имате? Говоря за такъв вид дипломация, която ще сложи край на разрушенията във вашата страна. Геен президент, с уважение, мисля, че е неуважително да влизате в овалния офис и да опитвате да решавате това пред американските медии. В момента принуждавате хора да отиват на фронтовата линия, защото имате проблеми с човешката сила. Трябва да благодарите на президента, че се опитва да сложи край на този конфликт. Отидох в Украйна и вие казвате какви проблеми имаме. Бил съм в Хайде. Всъщност съм гледал и виждал историите и знам какво се случва. Вие водите хората, водите ги на пропагандна обиколка, господин президент. Не сте ли съгласни, че сте имали проблеми? Какво като привличате хора във вашата армия? И смятате ли, че е уважително да дойдете в овалния кабинет на Съединените американски щати и да нападате администрацията, която се опитва да предотврати разрушаването на вашата страна? Много въпроси. Нека започнем от началото. Разбира се, първо, по време на войната всеки има проблеми, дори вие. Но имате хубав океан и не го усещате сега, но ще го усетите в бъдеще. Не знаеш това. Не ни казвайте какво ще почувстваме. Опитваме се да решим проблем. Не ни казвайте какво ще почувстваме. Защото не сте в позиция да диктувате това. Запомнете го. Не сте в позиция да диктувате какво ще почувстваме. Вие ще се чувствате много добре. Ние ще се чувстваме много добре и много силни. В момента не сте в много добра позиция. Позволили сте си да сте в много лошо положение, което се оказва вярно. Не си в добра позиция. Нямаш картите в момента. С нас започваш да имаш карти, но сега нямаш, играеш карти. Играш, защото залагаш с живота на милиони хора. Залагаш с Третата световна война. Залагаш с Третата световна война. И това, което правиш, е много неуважително към страната, тази страна. Това е обратно към теб, че много хора казаха, не трябваше.
Това е много. Не цялото това.